Оу, оу, оу. Оу, оу. Вечери, аз съм в много часа. Търся кеш терминал и кинти да налазя. Стискай палци за късмет, чот те мразя. От скептици песимисти гледам да се пазя. Моята малка слабост са 4 осмици. Депозит след депозит, кът войници веридици. Много ми е год да цъкам карамел чехот. Цъкам 10 супер хот, но пейката пред моя вход. Погледът ми зомби, а по мен се стича пот. Защото чакам да ми пратят 6 цифрения код. Депозита ми нов, а аз съм пак на лов. Ще дигам май залога, защото залога е суров. Мина полунощ, има бонуси тук-там. Карам само на депозит, тегляне не знам. Трябва да се стегна, защото много ма и срам. Как ще изкарам месеца с 100 салам? Кинти дай за